Здравейте всички! Днес ще ви разкажа за един от най-интересните и забавни аспекти на TIKTOK, TIKTOK Effect House и какво представлява ефектът хаос. Всички сме виждали тези невероятни ефекти на TIKTOK, които преобразяват лицата ни, добавят забавни анимации и ни позволяват да създаваме уникални видеоклипове. Но знаете ли как работят тези ефекти и как можете да създадете свои собствени? TIKTOK Effect House е платформа, където креативните хора като вас могат да създават и споделят собствени AR, допълнена реалност, ефекти. Това означава, че можете да използвате вашето въображение, за да създадете нещо напълно уникално и да го споделите с целия свят. Сега нека поговорим за ефектът хаос. Това е идея, която идва от науката и означава, че малки промени могат да имат голямо влияние върху крайния резултат. Представете си, че добавите малък детайл към вашия AR ефект, може би само една малка искра или нов цвят. Тази малка промяна може да направи вашия ефект изключително популярен и да ви донесе хиляди последователи. Ето какво трябва да направите, за да създадете свой собствен ефект в TIKTOK Effect House. Първо, изтеглете и инсталирайте софтуера TIKTOK Effect House на вашия компютър. 2. Отворете програмата и разгледайте различните инструменти и опции. Можете да добавяте 3D обекти, анимации и дори звукови ефекти. 3. Експериментирайте с различни идеи. Не се страхувайте да пробвате нещо ново и необичайно, именно това може да ви направи успешни. 4. След като сте доволни от своя ефект, го публикувайте и споделете с вашите приятели и последователи на TIKTOK. И помнете, най-важното е да се забавлявате и да бъдете креативни. TIKTOK е място, където всеки може да покаже своята уникалност и да намери своето място сред милиони хора по света. Ако имате въпроси или искате да видите как работят някои от най-добрите ефекти на TIKTOK, оставете коментар подолу и ще се радвам да ви помогна. До следващия път, продължавайте да творите и да споделяте вашите невероятни идеи. Чао!